Ефектите от виждането на Божията слава Дейвид Уилкерсън, 21 юни 1999 година Словото ясно ни казва, че всеки истински последовател на Исус е възможно да види и да разбере Божията слава. Наистина, нашият Господ открива своята слава на всички, които се молят и я търсят усърдно. Още повече, аз вярвам, че откровението за Божията слава ще подготви неговите хора за опасните дни, които предстоят. Апостол Павел заявява, че това откровение може да ви назидава и да ви даде наследството между всичките осветени. Четем в Деяния, 20 глава. Обратно на мисленето на някои християни, Божията слава не е някакво физическо проявление. Тя не е обземащо те чувство на екстаз. Нито е някаква свръхестествена аура или ангелска светлина, която блесва изведнъж. Казано просто, Божията слава е откровение за Неговата природа и качества. Самият Господ определя така Своята слава в Словото Си. Ето защо, когато се молим, Господи, покажи ми славата Си, ние всъщност се молим, татко, разкрий ми какъв си Ти. И ако Господ наистина ни даде откровение за Своята слава, то е откровение за това, като какъв Той иска да бъде познаван от нас. Опитността на Моисей с Божията слава доказва тази истина. Господ изпрати Моисей да освободи Израел, без да му даде пълно откровение за това, какъв е Богът на Израел. Господ просто му каза: Така ще кажеш на Израилевите синове. Онзи, който съм, ме изпрати при вас но той не даде никакво обяснение за това кой беше онзи, който съм. Вярвам, че именно за това Моисей извика. Господи, покажи ми, моля, славата си. Четем в изход 33 глава. Моисей имаше силен глад и жажда да разбере какъв бе великия онзи, който съм, и каква бе неговата природа и характер. И Господ отговори на Моисеевата молитва. Той нареди на Моисей да се скрие в пукнатината на една скала. Но докато Моисей чакаше да се появи Божията слава, той не видя никакви светкавици, не чу тътен или земетръс. По-скоро Божията слава дойде при него чрез едно просто откровение. Господ замина пред него и прогласи Господ, Господ Бог, жалостив и милосърд, дълготърпелив, който изобилства с милост и с вярност, който пази милост за хиляди поколения, прощава беззаконие, престъпление и грях, четем в 34 глава от книгата Изход. Бог разкрива своята мощ или слава единствено, когато преследва някаква цел. И така, каква беше целта му тук? Със сигурност не за да даде на Моисей едно вълнуващо преживяване, нито пък да му даде завещание. Нещо, за което би могъл да разказва на своите деца и внуци. Не. Бог позволи на Моисей да види неговата слава, за да бъде той променен от вида й. И същото въжи днес и за нас. Бог ни разкрива своята славата, когато я видим, да бъдем променени по Негов образ и подобие. Днес Иисус Христос е точният образ на това, какъв е Бог. Когато нашият Господ дойде в плът, това беше едно пълно откровение на милостта, благодатта, добротата и готовността на Небесния Отец да прощава. Бог вложи всичко от Своята природа и характер в Исус. И всяко откровение за Неговата слава, което Той ни дава, има за цел да ни променя по образ и подобие на Христос. Апостол Павел добре разбра целта и ефекта от виждането на Божията слава. За Него тя беше сила, която можеше да променя живота на всеки последовател на Христос. А ние всички с открито лице като огледало, гледайки Господнята слава, се преобразяваме в същия образ от слава в слава, както от Духа Господен. Четем във второ послание до коринтяните. Апостол Павел ни казва, «Веднъж, щом разберете това откровение за Божията слава, за Неговата любов, милост, благодат, дълготърпение и готовност да прощава, Святия Дух ще отваря постоянно очите ви към все повече от тези аспекти на Неговата природа и характер. Вие ще имате едно постоянно нарастващо откровение за Бога по начин, по който Той иска да бъде познат на вас». След това апостол Павел още по-силно подчертава: Дано Бог на нашия Господ Иисус Христос, славния Отец, ви даде дух на мъдрост и на откровение, за да го познаете и да просвети очите на сърцето ви, за да познаете каква е надеждата, към която ви призовава, какво е богатството между светиите на славното от Него наследство. Четем в първа глава на послания до Ефесяните. Възлюбени, Бог иска да ни каже, Моисей разбра моята слава, но сега искам и вие да я разберете. Аз искам да отворя очите ви чрез духа си, за да ви покажа какъв съм. Аз не съм само Бог на гнева и възмездието. Моята същност е любов чрез вяра да се всели Христос във вашите сърца, тъй че закоренени и основани в любовта да бъдете силни, да разберете заедно с всичките светии, що е широчината и дължината, височината и дълбочината, и да познаете Христовата любов, която никое знание не може да обгърне, за да се изпълни в цялата Божия пълнота. Апостол Павел ни казва – Нека това откровение за Божията слава да стане толкова реално за вас, че да станете закоренени и основани в него. Продължавайте да го търсите, изучавате, изисквате, да го прилагате в живота си, докато видението за Христовата слава блесне в вас. Когато стоите на Словото, търсейки откровението за Неговата слава, вие ще бъдете променяни. И ще продължавате да се променяте от слава в слава на Него да бъде слава в църквата и в Христа Исуса. Първият и най-важен ефект от славата е промяна в взаимоотношенията ни с Господа. Когато Моисей видя това откровение за Божията слава, че Бог е благ, любящ, грижовен, милостив, че Бог прощава, той бързо падна на колене и се поклони. Тогава Моисей бързо се наведе до земята и се поклони. Четем в книгата Изход, 34 глава. Откровението за Божията природа порази този човек. Той разбра колко милостив и дълго търпелив е Бог към своите чада, включително и към коравовратните люде, идолопоклонниците и към тези, които го огорчават. Моисей бе толкова развълнуван от това откровение, че излезе бързо от пукнатината, падна и се поклони. Важно е да се отбележи, че това е първото споменаване на Моисей да се покланя. Преди това откровение за Божията слава, ние виждаме Моисей да се моли и да ходатайства, да плаче и да умолява Бога за Израел, да говори с него лице в лице. Ние го чуваме да пее хваление към Бога на победния бряг на Червено море, чуваме го да призовава Господ при горчивите води на мера и ние чуваме отчаяния му вик към Бога при Рафидим, когато хората бяха готови да го убият с камъни за това, че не беше осигурил вода. Но това е първия път, когато четем думите Моисей се поклони. Аз вярвам, че този стих ни говори много за църквата днес. Той казва, че един християнин може да се моли усърдно, без изобщо да се покланя истински. Наистина е възможно да бъдеш молитвен войн и худатай, и все пак да не си поклонник на Бога. Ти може да се застъпваш за своите неспасени деца, да се молиш за нуждите на цялата църква, да бъдеш свят и смирен, търсейки да споделиш Божия товар, и въпреки това никога да не се покланяш истински пред него. Аз не искам да прибавям нова дефиниция за поклонение. Има вече твърде много издадени книги за разнообразните начини на поклонение, но ще кажа само това. Поклонението не може да се научи. То е спонтанен отклик, действие на сърце, което е било поразено от откровението на Божията слава и неговата невероятна любов към нас. Поклонението е отклик на благодарност то признава, че ние би трябвало отдавна да сме унищожени от греха си, докарвайки пълния Божия гняв за всички наши провали и грешки. Но вместо това Бог дойде при нас с могъщото откровение. Аз все още ви обичам. В този момент Моисей не омоляваше за грешния Израел. Той не молеше Господ за водителство. Той не викаше за чудо на освобождение или за сила или за мъдрост той се възхищаваше пред откровението за Божията слава. Моисей можеше да се покланя, макар и да не беше изпълнен с надежди за Израел. Той знаеше, че хората бяха склонни към отстъпничество, че те криеха златните идоли, които бяха донесли от Египет. Въпреки, че Моисей беше склонил Бога да ги пощади след тяхното идолопоклонство с златното теле, сега сигурно си мислише, как аз ще мога някога да задържа тези хора заедно, колко дълго още Бог ще търпи тяхната тайна страст и идолопоклонство? Кога ще се изчерпи неговото търпение? Тук изглежда сякаш Моисеевите молби от името на Израел бяха по-състрадателни от Божиите чувства към народа. Но истината е, че Бог нямаше намерение да унищожава тези хора. Той вече имаше всичките свои обещания за тях в ума си. Не, това беше един тест по милост за Моисей. Господ питаше слугата си, как ще ме представиш пред хората? Дали като отмъстителен Бог, който е изпълнен само с осъждение? Не, аз съм милостив, дълготърпелив, винаги готов да простя на моя народ. Това беше откровението и то успокои Моисеевото сърце. Наистина, докато още се покланяше, той започна да изисква и прилага на дело славата, която Бог му откри. Божията милост ще ни изведе до край. Той е дълготърпелив и ще ни прости. Каква слава, каква отеха, каква надежда! Моисей незабавно започна да се моли. Господи, ти каза, че би простил беззаконието и престъплението на хиляди. Ето ги тези хиляди пред теб. Ние всички сме коравовратни и се нуждаем от милост. Така че, Господи, дари ни с Твоята милост. Прости многото ни грехове. Четем книгата Исход, 34 глава. Този пасаж безпогрешно доказва, че откровението за Божията слава е неразделна част от поклонението. Истинското поклонение пред Бога е, когато Той види своите хора да възприемат правата, които Той им е дал чрез Словото си. Откровението за Божията слава би трябвало да бъде изворът на цялото ни поклонение. Ние редовно трябва да предявяваме Неговата слава, заявявайки Господи. Аз знам, че ти си свят и справедлив и няма да си затвориш очите за греха, но аз също съм видял твоята слава. И знам, че ти нямаш намерение да ме унищожиш. Ти не ме осъждаш в моите борби. Напротив, ти ми показваш колко любящ и дълго търпелив си към мен. Аз знам, че заслужавам отхвърляне. Толкова често съм се провалял, че би трябвало да бъда отхвърлен за винаги, но ти ми разкриваш, че си милостив, благ и с нежно сърце. От време на време през годините прекарани в служение, аз съм бил съкрушаван от врагове, които са се изправили срещу мен. В тези моменти аз чувствах дисциплинирането на Господ като пръчка върху гърба си. Спомням си по-специално един период, когато срещу мен се злословеше от всички страни. Други служители ме питаха: Дейвид, чувам за теб съмнителни неща. Вярни ли са? Всичко това по твой адрес от дявола ли идва или Бог ти говори? Дори и въпроси като този ме засягаха. Не след дълго бях напълно съкрушен поради емоционалната болка от всичко това. Нарастваше физическото ми изтощение от тази продължаваща борба. В един момент аз едва се съгласявах да отида на църква, за да проповядвам. Една сутрин жена ми буквално трябваше да ме повдигне от стола в кабинета ми. Около средата на пътя до църквата аз си казах, че не можех да продължа. Не можех да издържа да срещна и един човек на службата ни, който да се чуди дали съм фалшив. Накрая извиках, Господи, какво съм направил, за да заслужа това? Къде сгреших? И тогава един ден Бог ме насочи към тази молитва на Еремия. Господи, наказвай ме, но с мярка, не в гнева си, да не би да ме довършиш. Четем в 10 глава от книгата на пророк Еремия. Тези думи на Еремия се превърнаха в моята ежедневна молитва през цялото това тежко време на изпитание. Господи, ако е необходимо, наказвай ме и ме съди, но моля те, не го прави в гнева си. Ако чуя още една гневна дума, това ще ме погуби. Аз ще бъда довършен. Моля те, не ме превръщай на прах, Господи. Достатъчно ми е зле. Всеки път, когато произнасях тази молитва, Господ ми отговаряше. Дейвид, ако аз избера да те накажа, то е защото те обичам. Това изпитание въобще не е свързано с някаква моя присъда. Аз съм милостив, благ, любящ, дълго търпелив към теб. Сега стой и гледай моята слава. Това знание за Неговата слава ме преведе до място на пълен покой. Бог ме защити и възстанови от всички страни. Възлюбени, веднъж получил човек това откровение за Божията слава, вече никога няма да се страхува, че той ще те накаже в гнева си. Той носи своят жезъл в нежна, любяща ръка. Той ще ни дисциплинира, но само с милостиво състрадание. Той никога няма да ни нарани или отхвърли. Това не би ли накарало нашите сърца да се разтопят пред него в поклонение, както Моисеевото? Още повече Бог разкри своята слава в Христос, така че ние да я предявяваме. Тя е наше приписано право и трябва да бъде изисквана. Когато апостол Павел казва «Не осуетявам Божията благодат» в послание до Галатяните 2 глава, той има предвид «Аз няма да анулирам Божието предложение на милост чрез отхвърлянето му». Тези, които истински се покланят на Бога, изискват благословението на Неговите обещания. Те виждат славата на Неговата любов в Христа, и те се държат за тази слава, за да изцери и успокои техните измъчвани души. Вторият ефект от виждането на Божията слава е промяна в изражението. И израелтяните виждаха лицето на Моисея, че кожата на лицето му блестеше, а Моисей пак туреше покривалото на лицето си, докъде да влезе да говори с Господа. Четем в книгата Изход, 34 глава. Изражението на човек е външният израз на това, което е в сърцето му. И Моисеевото лице просто отразяваше Божията слава в душата му. Преди това Моисей беше насаме с Господа 40 денонощия, без да се промени изражението му. По онова време той се върна от Божието свято присъствие, за да се разправи с идолопоклонничеството на Израел пред златното теле. Тогава никой не видя лицето му да блести. Но по-късно, когато откровението за Божията слава стана реалност за него, това промени самия вид на Моисей. Ти можеш да се къпеш в Божието присъствие колкото си искаш, но съвсем друго е Неговата слава да ти бъде открита. Апостол Павел заяви, а когато Бог, който от отробата на майка ми ме беше отделил и призовал чрез своята благодат, благоволи да ми открие сина си, за да го проповядвам. Четем в първа глава, послание до галатяните. Апостол Павел казва, аз имам в себе си много повече от някаква доктрина, която някой е измислил, повече от умствено познание за Христос. Аз имам откровението за това, какъв е Христос, откровение за Неговата слава, милост и любов. И това откровение се е превърнало в единствения източник на всичко, което съм и което правя. Това е самата същност на моя живот. Откровението на Божията слава наистина е чудо. И все пак много хора са превърнали същото това откровение в позволение да грешат. Апостол Юда описва в посланието си хора, които обръщат благодатта на нашия Бог в похотливост и се отричат от единствения владетел и Господ наш Иисус Христос. Такива хора се забелязват лесно. Тяхното изражение ги издава. Пророк Исаия говори за израелтяните, които дразнят славните му очи изгледът на лицето им свидетелства против тях. Пророкът казва с други думи, Твоят грях свидетелства против тебе в самият ти поглед и вид. Това, което е в сърцето ти, ще се открие в изражението ти. От друга страна, дори и най-отявлените грешници могат да познаят кога си бил с Исус. Как го разбират? За тях ти изглеждаш необичайно. Те казват, ти си различен, ти се държиш с мирена увереност и спокойствие и нищо относно теб не е скрито. В очите ти няма тъмни кътчета, няма потайност. Не изглежда да таиш някакъв яд или горчевина. В противен случай щяхме да разберем. Животът ти е една отворена книга. Грехът обаче има специфичен изглед. Никаква усмивка не може да го прикрие. И гласът му е със звук на празнота. Ехото на мед, що звънти, и кинвал, що дрънка но тези, които са възприели славата на Бога, са променени всеки ден. Тяхното изражение става все по-близко и по-близко до това на Исус. Откровението, което получи Моисей, беше славно, но то беше нещо отминаващо. Блясъкът, който се излъчваше от лицето и сърцето на Моисей, беше резултатът от съзирането само на малка част от пълнотата на Божията същност. Въпреки това, когато израелтяните видяха промяната в изражението на Моисей, те знаеха, че той беше получил свръхестествено преживяване. Неговата сестра, брат и останалите възкликнаха. Този човек е бил лице в лице с Бога. Той е бил отвъд. Днес ние имаме нещо много по-славно от това, което дори Моисей имаше. Ние всъщност докосваме и държим Божията слава. Това, което беше от начало, което чухме, което видяхме с очите си, което изгледахме и което ръцете ни попипаха за словото на живота – защото животът се яви и ние видяхме и свидетелстваме и ви възвестяваме вечния живот, който беше у Отца и се яви нам. Четем в Първо Йоанново послание, първа глава. Евангелист Йоанн казва тук, Бог ни разкри пълнотата на своята слава в Христос. Ние видяхме Неговата слава въплатена в една личност и ние разговаряхме с Него. Ние дори го докосвахме. Днес ние не само виждаме пълнотата на Божията слава, но сега тя пребъдва в нас. Неговата слава изгрява в сърцата ни, понеже Бог, който е казал на светлината да изгрее и стъмнината, Той е, който е огрял в сърцата ни, за да се просвети света с познаването на Божията слава в лицето Исус Христово. Четем във второ послание до Коринтяните. Апостол Павел казва тук, Исус Христос, Бог в плът, въплащава всичко, което е Бог. И докато знаем, че Бог е благост, любов, милост, благодат и дълготърпение, ние можем да бъдем уверени, че това е и същността на Христос. Докато Исус живее в нашите сърца, ние знаем, че славата на Бога не е просто някъде в космоса. Непълнотата на Неговата слава е в нас чрез присъствието на Христос. Защото Божията благодат, спасителна за всички човеци, се яви. Втора глава Тит. Коя е тази благодат? Това е Исус Христос, изпълнен с милост, благост и любов. И ни учи да се отречем от нечестието и от световните страсти и да живеем разбрано, праведно и благочестиво в настоящия свят. Апостол Павел ни казва, тази слава, която пребъдва в вас, е откровението за Христовата доброта. И ако вие пребъдвате в Него, Неговото откровение ще ви напътства как да живеете свято. То ще ви учи на милост, благодат, нежност и прошка. Един от най-важните ефекти от виждането на Божията слава е промяна в нашите взаимоотношения с другите. Веднъж получили откровението за Божията слава, ние не можем да продължим да се отнасяме с другите по стария начин. Всичко трябва да се промени. Апостол Павел ясно предупреждава. Ако Господ ви е показал колко нежен, внимателен и любящ е Той към вас, тогава по-добре ще е вие да показвате същия този характер на Бога към другите. Всякакво огорчение, ярост, гняв, вик и хула, заедно с всяка злоба да се махне от вас, а бивайте един към друг благи, милосърдни, прощавайте си един на друг, както и Бога в Христа е простил на вас четем в четвърта глава послание до Ефесяните. Бог ни казва чрез апостол Павел: Вие сте видяли моята слава и познавате моята същност и характер, че аз съм благ, милостив, дълготерпелив, готов да прощавам. Сега искам от вас да изявите на другите какъв съм аз. Макар Моисей да имаше това откровение на Божията слава, в един момент той я представи погрешно пред хората. Той стана нетърпелив към Израел поради тяхното непослушание и гневно удари скалата със стоягата си, сякаш искаше да каже «Вие, куравовратна банда бунтовници!» На Бога това никак не се хареса. Щом той ви разкрие своята слава, своята благост, доброта, благодат и милост, неговото търпение няма да понесе вашето грешно представене на славата му пред другите. И сега Моисей беше представил невярно тази слава пред Израел. В резултат на това Моисей, един от най-смирените, благочестиви хора в Стария Завет, бе задържан вън от Божията пълнота. На него не му беше позволено да влезе в обещаната земя. Намираме друга иллюстрация за това в една от Исусовите притчи. Там той говори за един слуга, чийто господар му е опростил огромен дълг. Заемодателят показва към този човек невероятна милост, благодат и прошка – и въпреки това, веднага след като му е простил, слугата намерил човек, който му дължи малка сума и започнал да души длъжника си, докато му плати. Същият този човек бе изпитал голяма любов и прощение, но не показа никаква милост в замяна. Исус казва в тази притча: Вие представяте погрешно любовта на Отца. Той ви е дал частица от своята невероятна слава, чрез своята благост и прощаването на греховете ви. И въпреки това, сега, след като сте видяли Неговата слава, вие я представяте невярно пред света. Това е обобщено в заповедта на апостол Павел. Бъдете милостиви към другите, както и Той е бил милостив към вас. Да бъдеш милостив означава да носиш болката на някой друг. Точно това е, което нашият Господ прави за нас. Колко пъти Исус е взимал от твоето страдание, давайки ти в замяна отеха, почивка и прошка. Колко често той ти е изтривал сълзите ти и ти е говорил нежни думи, когато ти не си го заслужавал. Той го е правил отново и отново и отново. Питам те тогава, как може да не ти позволява сърцето да понесеш болката на някой, за когото знаеш, че страда? Гръцката дума за благост води началото си от две думи – вестител и нежно докосване. Ти, вестител на надежда ли си за своите брати и сестри в Христа, предлагайки им слово на надежда от Господа, с нежното докосване на отехата? Според писанията всичко, което трябва да направиш, за да бъдеш негов вестител на любовта, е да представиш на другите какъв е Исус Думата състрадание означава да бъдеш засегнат, да бъдеш докоснат от нищетата на другите с намерението да направиш нещо за това. Това не означава да приближаваш някой, който е в грях и да му казваш: Имам слово от небето за теб, братко, в живота ти има грях. Ако това е така, той и без това вече го знае. И той вероятно ще ти отговори с вика на Еремия: Моля те, не ме изобличавай в гнева си. Да не би да ме довършиш. Достатъчно вече съм паднал. Не ме довършвай. Ако ти си получил откровение за Господната слава, ти знаеш какво означава да вкусиш неговата любов, неговата милост и неговата прошка. Самият ти си променен от тази слава. Сега Исус казва: Взими тази слава и огрей с нея света около теб. Време е да действаш с любов както и Твоя Господ непрестанно е постъпвал към теб.